Марко Мажугас набира много сериозна скорост и вече влиза в наказателното поле. Ще може ли да реши всичко в срещата? Отново Максим Ковальов, последна преграда. Много умело действа Даниел Генов и дори успя да продължи към Стефан Велев. Той веднага обръща играта към Марко Мажуга. Момчил Цветанов е свободен. И получава топката в крайна сметка. Продължава към Мажуга, той стреля. Даниел Номов парира. Сега нещо за публиката. 9 победи и само едно поражение при 5 отбелязани гола. Всичките с екипа на ЦСКА. Момчил Цветанов, той имаше доста пространство. Подава неравенство. Марко Мажуга успява да се разпише. Спазва се традицията от първата част за ранни попадения. Гол, който смея да кажа, доста приличаше на този на Фауста Степанавичус. След че бе на същата врата, отново по левия фланг, отново човек, на когото бе оставена доста свобода. Виждате колко време имаше Момчил Цветанов. И колко обаче изостанаха тримата защитници на канарчетата, които се намираха в близост и до Брайан Перея, и до Марко Мажуга. Африканската република връща паритета. Кикунда. Пас към Мажуга. Добри действия на Марко Мажуга. От тук влиза в наказателното поле. Добра възможност за Ботев. Врат са удар. Спасяване на Горка. След това обаче топката преминава гол линията. 2-0 за Ботев. Врат са минутата е 58-ма. Марко Мажуга в прегръдките на своите съотборници. Повторение сякаш много лесно. Марко Мажуга преодоля Ангел Лясков. След това няма как да не говорим и за доза шанс при намесата на Хоркаш. Опита се вратаря на Локомотив Пловдив да улови топката. Вместо това обаче тя се озова в неговата мрежа. Кикунда. Пас към Мажуга. Добри действия на Марко Мажуга. От тук влиза в наказателното поле. Добра възможност за Ботев. Врат са удар. Спасяване на Горка. След това обаче топката преминава гол линията. 2-0 за Ботев. Врат са минутата е 58-ма. Марко Мажуга в прегръдките на своите съотборници.